Добро утро, приятели! Ева нещо е пътни и товара. Служим ни железа. Горе-долу са около 18 тона. Дълги са почти колкото цялото ремарки. Ева, чем тарайте така. Все едно като дарварка. Ще ходим, ще правим международна килия. Ще ходим до Уелс. А ведем какво ще стане. Излязохме от гаража и тръгваме за Уелс. Още е раничко, вече 6 часа. Няма още движението и по пътища, но само след 15-20 минути ще става страшно. Горе-долу около 6:30 започват да се размързат тук и започват тапите, задръстванията. Така. Да, тук Тонтона предупреждава, че има камери. Ето е тук втората. Първата е минахме тук отляво. Ограничение 30 мили и ако минеш на червено на светофара, щрак и снимката идва в офиса по номера на камиона, ти праскат глобата и въобще не ги интересува как си карал ти. Който прави нарушение, трябва да се плаща. Тия с тия моторитки как карат, не мога да разбера. 2 градуса показват в момента. Тази страна беше замръзнала предното стъкло на колата. На 6 сигурно е било студеничко така. Но в момента на плюс 2 градуса хората си бръмчат с моторите и въобще не ги интересува. Наближаваме вече адреса на разтоварване. В едно селце тук е карантия железа. Не знам точно какво ще строят. Но по-скоро ми е интересно, че има работа и създават и работни места и в по-малки региони, тук в Англия. И постоянно има какво се работи. Дори в малки населени места все нещо строят, все нещо правят. Не знам този Brexit как ще се отрази
на самата държава, но за сега все още хората си работят и понеже аз карам в сферата на строителство, всяки железа, извън габаритни товари, бетонни колони и все още има работа. Има и дупки по малките пътища и не само по малки. Даже в центъра на Лондон има дупки. И не само в България. И тук има дупки. И неравни пътища. Още в малките населени места, че са по-тесни пътищата и като спрат леките си коли, някой път става много сложно да минаваме с големите камиони. Но човек ако не бърза, ако не е препрян и кара по-внимателно, прави по-малко грешки. Грешки всеки прави, дори най-опитните шофьори, но грешките са предимно от бързане, от препиране и така се случават инциденти, коли удрани, огради са бурени. Затова препоръчвам по-спокойно да се кара. Работа има за всички. After 300 yards, turn left. Добре бе, Булче, добре бе, добре. Само че тук не знаеш, че има светофар, нали? Да. Малко по-тесничък и пътя. Явно има някакъв ремонт. Значи в този участък напред е аз както съм с камион, с лека кола не мога да се размина. И тези мини купери да не са от италианска афера. Страхотен филм между другото. И то пък това за тънтия район, тук е по 5 минути държат тези светофари. Не мога да разбера защо в България не се въведе някакъв такъв контрол по пътища, където има ремонти да слагат конуси, да слагат такива светофари, да се предпазват хората, които работят по и покрай пътища. Миналото лято, като си бях в България, те с един трактор режат някакви дървета по край пътя, турли едно конче на 3 метра от работниците, където са по край пътя. Едно конче, то не се види от 10 метра не мога да видиш какво остава да го видиш, примерно от
200-300 метра по-рано да намалиш, да ги заобиколиш. И буквално някакви работници по коста сто светофара. Уж свет на жълто, после пак черено. Трябва съм. After 100 yards, turn left. Turn left. Сигурно акумулаторите са му заминали. Его. В тази дупка тук. Ай, тук ми е адресът за разтоварване. А тук в дясно трябва влизи. Само че може би ще трябва да изчакам. И така пристигнахме.